Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще говоря за предстоящото пълнолуние в Везни тази неделя, 13 април, което ще се случи през нощта, малко след 3 часа. И това, което е изключително интересно, свързано с това пълнолуние, че заедно с него и Венера, планетата, която всъщност управлява Везни, излиза от своята ретроградна фаза и става директна. Което прави това пълнолуние един портал, който за пореден път ще ни отвори темата за партньорските отношения. Ще имаме някакво просветление и развръзка по тази тема, тъй като не е случайно пълнолунието съвпада с края на този така много красив изглежда ретроградния цикъл на Венера и какви са темите, които е добре да преразгледаме, защото много повърхностно би било да кажем само и единствено думата партньорства. В един по-дълбок аспект в нашата психика процесите може да са доста по-трансформиращи. Първо да си припомним какво е пълнолунието. То се случва всеки месец и това е една опозиция на светилата, на Слънцето и на Луната. И в случая, имайки това пълнолуние в Везни, на първо място ние трябва да се върнем назад във времето последните 6 месеца и по-точно до 2 октомври. Това прави това пълнолуние още по-ключово, защото на 2 октомври 24 година ние имахме новолуние в Везни, което беше с затъмнение. И за това е много важно ние да преразгледаме този период, защото в момента ние имаме едно завършване от всякъде на всички теми, които бяха по оста Овен Везни. Тоест тази опозиция на Слънцето в Овен с Луната в Везни затваря един много голям кръг. И темата не е само партньорствата и моите отношения и как аз си взаимодействам с другите. Темата е и аз. И много хора със сигурност последните 2 години са се сблъскали с тази тема. И това, за което аз ще говоря днес, е Венериния принцип. Венериния принцип обаче в Везни. Както споменах още в началото на видеото, Венера управлява Везни, тя управлява и Телец, но има една съществена разлика между Венера, която управлява Телец, и Венера, която управлява Везни. И тя се състои в това, много пъти съм го казвала, че Венера, която управлява Везни, тя е свързана с партньорството не за друго, а защото нейният афинитет към хармонията и към красотата всъщност я кара да влиза във връзка, в отношения с друг човек и да съзира това, което в него не е красиво, това, което не би било одобрено и прието. И със своята любов, която тя носи, и с красотата, която тя е, всъщност да приеме другия с неговата грозота, всъщност сянка, и по този начин всъщност се случва истинската любов, за която ние говорим. Нали? Това да се приемем, да се одобрим не само в този аспект, който ние харесваме и ние показваме, ами да се приемем, да се одобрим цялостно и да се обичаме цялостно. И всъщност това е най-високото проявление
на Венера, която управлява Везни. И не случайно тук темата ще бъде свързана с нашата сянка. Нашата сянка не е нищо друго, освен наш нереализиран потенциал, защото обикновено в сянка винаги ние натикваме това, което нашето его не одобрява. И ние го проектираме върху другите хора, защото ни е много по-лесно да го виждаме и да го съдим отвън, отколкото да го прегърнем като нещо свое и да го превърнем в едно високо проявление. Затова основната тема на това време и шанса, който ние имаме, е всъщност да седнем, да извикаме своята сянка, това, което не харесваме и не одобряваме в себе си. Тук много хора може би ще имат дори проблем да си кажат коя е моята сянка. Много хора не я познават. И ако вашият случай е такъв, аз ви приканвам, това съм го споделяла много пъти, това упражнение, просто да хванете най-близките хора от вашето обкръжение, партньорът ви, ако имате такъв, или може да работите с бивш партньор, който ви е натиснал много копчета, някаква по-интензивна връзка, и да си напишете качествата, които не можете да понасяте в този човек, във вашия партньор, и също така да вземете, ако сте жена, ваша много близка приятелка, да напишете качествата, които не харесвате в нея, даже може да са няколко приятелки, нещо, което много ви дразни. Също така да извадите списък на нещата, които генерално, ако сте жена, ви дразнят в жените и не можете да понасяте, или ако сте мъж, да напишете нещата, които генерално не можете да понасяте в представителите на своя пол. И всъщност там ще откриете вашата сянка и вече работата с нея. За мен лично е много интересен момент тази психологическа работа. Първо да я осъзнаем и после да я трансформираме в нещо, което е по-високо. Защото абсолютно всяко нещо, което ние виждаме като проява в другите, то може да има ниско проявление и то може да има и високо проявление. Например, хората, които много лъжат, много изкусните лъжци, всъщност да, ние сме свикнали да приемаме лъжата като едно грозно качество, но всъщност сигурно сте чували за така наречената практична лъжа или не знам там още по какъв начин ни я наричаха. Избягам и сега от ума, но всъщност хората, които успяват да излязат от дадена ситуация чрез лъжа, и то в някакъв момент, това са хора, които много хубаво се адаптират и в същото време те са много креативни. Тоест, това е едно, нали, във високото си проявление, това е едно умение ти много креативно и бързо да се ориентираш в живота, всъщност да мислиш много бързо, да си много изобретателен. Така че абсолютно по същия начин всяко едно качество негативно, което вие смятате за своя малоценност, може да бъде превърнато в една ценност. И всъщност колкото по-балансирано ние успеем да... Първата стъпка е да осъзнаем къде е нашата сянка. И вече след това, като хванем това въпросно качество,
което ние осъзнаваме, че виждаме в другите, защото носим в себе си. Често ние го виждаме изкривено, изопачено, преувеличено, за да можем да го видим, но ако си го вземем и си го прегърнем и му позволим по балансиран, по по-висок начин да го проявим в своя живот, то тогава се случва тази цялостност, към която е идеята да се стремим. Защото много хора смятат, че живеят в красивото, в подреденото, в така наречените венерини неща, демонстрират даден социален статус или партньорство, държание, но това цялото нещо те се възприемат и се отъждествяват с него, без да си дават сметка, че под него лежат много противоположности. И всъщност това не е нашата истинска същност. Нашата истинска същност, това съм го казвала много пъти, не е нито това, което ние харесваме в себе си, не е нито това, което ние не харесваме в себе си и крием от другите, демек нашата сянка, ами нашето истинско аз е отвъд тези неща. И нещо друго много важно, което аз искам да кажа за Везни днес, тъй като малко се разглежда от този аспект. Везни, аз бих искала да я отпратя към понеже много се говори за ниша енергия, за висша енергия, за нише проявление, за висше проявление, то пак е това, което аз харесвам, това, което аз не харесвам, или моите желания, или моите по-висши идеали. Вие знаете, че ние имаме 7 енергийни центрове, или така наречените чакри. Нашето сърце, то е по средата между долните 3 егоцентъра и горните 3, по-така наречени висши центрове. По същия начин Везни се намира на границата, т.е. имаме едни 6 знака, които са, нали, Овен, Телец, Близнаци, Рак, Лъв, Дева и Везни. Т.е. имаме за първи път едно излизане от егото и малко обръщане към по-висшия поглед на света и на нещата. Тази идея за хармония вече, която за първи път идва при Везни, тя е вече едно желание да се излезе от егото и от това, което са започнали първите знаци. Тоест, можем да кажем, че колкото повече вървим от Овен към Везни, толкова повече вървим отдолу нагоре. И тук обаче сега уловката е, както ви казах, тъй като Везни се намират на границата, че ние много е лесно тук от позицията на Везни, от желанието за хармония, социална желателност, ние да пресираме така по-първичните си желания. И това е нещо, което всъщност ние постоянно правим. Представете си едно дете и един родител. И когато детето има някакви първични, спонтанни прояви и родителя ги пресира, ние това постоянно правим с себе си. И за това и темата на Овен Везни е агресията и нейното стопиране. И много често Везните могат да са изключително депресирани, точно защото в името на това да запазят хармонията, това е тема, която също съм обсъждала много пъти, в името на това да запазят хармонията, те губят своята индивидуалност, защото едно от първите неща, които ние знаем в света, и това е психологически доказано, е кое е добро и кое е лошо. И тук е капана на Везни, и тук е капана, в който живеят много хора и всъщност заключили някъде своята автентичност под хиляди декори, само и само да бъдат одобрени и харесани от околните. Точно тук е ключа към това ти с желанието си винаги да проявяваш нещо красиво и да живееш в хармония, е да избягваш конфликтите.
с другите. Да се заявяваш, да казваш не, да проявяваш здравословно своята агресия и всъщност своите желания. Това, което искаш. Но в това пълнолуние, което ще бъде в напрегнат аспект с Марс, динамичен аспект за много хора, ще излязат тези теми. И това ще бъде само началото, защото на 27 април ни предстои една голяма Тао квадратура. И тук ще продължа да говоря за сянката. И тази Тао квадратура, първо имаме една голяма опозиция, точно на 27 април, която опозиция на Плутон и на Марс. Плутон, знаете, царя на подземното царство, всички тези интензивни и дълбоки процеси в нас, прави опозиция на Марс, който тогава ще бъде в Лъв вече, той в момента се намира в Рак, и те също така правят едни квадратури и Марс и Плутон към Лилит, която влезе в Скорпион. Лилит в Скорпион. Можем много да си говорим за тъмнина и за сянка, защото и Скорпиона е свързан с тъмнината, с сянката, с смъртта. И Лилит е така наречената черна луна, но всъщност нямаме черна луна на небето. Тя е просто едно незаето пространство, едно неорганизирано тъмно пространство, защото тъмнината е просто едно неорганизирано пространство. Тя не е нищо по-различно от това. Но пък е и извор на огромен ресурс, на огромна сила. Затова при всички положения, за всички, които бягат от тъмната страна, от конфликтите, нещо, което е Марс, това време ще бъде напрегнато. И аз ви приветствам доброволно да погледнете в тъмнината в себе си, защото само и единствено човек, който се заел със своята тъмнина, може да говорим за някаква цялостност при него, и е абсолютно необходимо ние да прегърнем тази тъмна страна в себе си, защото само и благодарение на тъмнината, светлината има някакъв смисъл. Затова и аз съм избрала точно в този момент да пусна новата ми онлайн програма Вътрешният партньор, в която в продължение на 4 седмици ще разглеждаме теми, свързани с вътрешния партньор, или при жените това е анимуса, вътрешния мъж, а при мъжете анимата, вътрешната жена. Повече информация за програмата ми може да видите в линк в био на моя Instagram профил. Също там може да ми пишете на лично съобщение за астрологични консултации или да ви дам повече информация за онлайн програмите, които водя, които са изцяло на запис и са свързани с психологическа астрология, и са изцяло медитативни програми, т.е. чрез медитации работим върху вътрешната трансформацията. Тази програма не е случайно сега и дойде времето, макар че аз работя върху нея последната година, тъй като темата за вътрешния партньор, за анимата и за анимуса при мен са винаги били много актуални, като много интересни, като извор на много голям ресурс, съкровище, с което човек може да работи за личностно развитие, за да се разшири и да доведе в живота си много повече осъзнаване от тук и радост и щастие. Така че сега е едно чудесно време,
върху което да работим върху себе си и да се срещаме с по-тъмните аспекти в нашия свят, защото това е единственият вариант ние да постигнем тази цялостност и тази хармония. И тук нещо, което винаги ми изниква, когато си помисля за тази ос Овен Везни. Тя е моя любим Радой Ралин. Аз съм завършила българска филология и съм така от семейство на моите баба и дядо. Бяха големи интелектуалци и съм закърмена с българската поезия, така с българската литература и културен живот. И винаги ми изниква едно изречение от Радой Ралин, как ме мъчи този въпрос трагичен, дали да бъда откровен или да бъда симпатичен. И за мен тук той описва абсолютно невероятно точно конфликта на тази ос Овен Везни, върху която всички ние работим последните 2 години, тъй като възлите бяха там. Затова аз сега ще обобщя. Направете си в събота или в неделя, уикенда, една равносметка. Къде съм аз, къде са другите? Първо се връщаме назад до 2 октомври. Какво ми се е случило? Какви са основните теми, свързани с това къде съм аз, къде са другите? Моите партньорски отношения. След това, вижте около Нова година, около новолунието в Козирог. Какво е имало там? Имало ли е отново нещо свързано с 2 октомври? След това, вижте до момента какво е било актуално за вас. Какво е било актуално за вас в периода 2 март, 12 април, този ретрограден цикъл на Венера, който беше... Венера започна ретроградието си в Овен, който е обратния знак на Везни, вече се разбрахме. Тоест тази любов към себе си, тази дива първична наша същност. Разгледайте този период ретроспективно. Кои бяха темите? Тогава нещо ви се е подсказало. Помислете с новолунието в Овен преди 2 седмици на 29 март. Какво се е активирало? Какви са темите? Какво се е случвало с вашето тяло? Отделете си това време. Направете упражнението за сянката, към което ви приветствах. И се опитайте осъзнато да се запитате, когато някоя ваша грозна същност, вие поставяте тази оценка, ние винаги поставяме оценката, нещо, което не харесвате, се прояви, какво иска то? Защото обикновено иска да бъде видяно и почетено. И пак казвам, колкото по-балансирано ние проявяваме тези наши малоценности, тези наши сенчести страни, толкова малко видни са те и за околните. И толкова ние отнемаме от силата на тази сянка, защото колкото повече ние пресираме нещо, толкова по-разрушително е то за нас. И няма нужда да изреждам, защото в един момент тялото започва да проявява тази сянка. Когато ние съзнателно не работим с даден модел, тогава тялото ни започва да го изкарва. Паника, атаки, напрежение, стрес, бърнаут, много често изневери могат да бъдат, проблеми здравословни от всякакъв характер. Зависи къде потискате сянката. Така че една съзнателна работа, медитация, разглеждате това, което ви дразни, това, което ви е неудобно, това, което ви е некрасиво. И последно ще завърша.
с едно намигане по темата, припомняйки ви приказката за красавицата и звяра. В психоанализата, с която аз много съм се занимавала, много се работи с приказките. И затова аз ви припомням сега тази приказка, защото тя много, много хубаво показва точно тази тема на везните. Красавицата, да кажем, че това е Венера в Везни, която вижда един грозен звяр и всъщност тя успява да се влюби в него и той се превръща в красив принц. Ето това е общо взето процеса. Да, звучи лесно, така през приказка, но защо пък и да бъде толкова трудна работата с сянката? Много е важно от коя гледна точка всъщност ние ще погледнем на цялото това нещо. Дали можем да погледнем от една различна позиция, да се придвижим спрямо нашата сянка. Имаме този шанс точно сега, така че използвайте го. Пожелавам ви едно изключително ясно и светло пълнолуние, което да ви донесе така много хармония и много радост и едно вътрешно щастие, което да пренесете после във всеки един аспект на своя живот. Чао от мен!